Друг обаче е човека, когато вие, дами и господа, определихте като футболист номер едно, така че играч на мача е в Бетлига сега. Човекът, който спечели вота в сайта GongBG за играч номер едно на тази среща и автора на две попадения в днешния двубой, Илян Стефанов, вероятно си леко изненадан от третото попадение в срещата, именно на твоята сметка след рикошета в твоето тяло. С какво днес ти и твоите съотборници успяхте да надделеете срещу един доста труден за преодоляване тим на Пирин? Добър вечер на всички. Мисля, че се умяхме да направим това, което треньора искаше от нас. Спрямо отбора на Пирин, с тяхните недостатъци, тяхните така слаби места и като цяло и това нещо го изпълнихме и резултатът е показан за нашата работа, но мисля, че можехме в някои отделни неща, отделни детали и обстоятелства по-добре подходиме, но тези неща ще ги подобряваме в тренировките. Левски днес наистина доста умело разиграваше топката през първото полувреме. Две много красиви попадения, които отбелязахте. А ти като човек, който е свръзката между полузащитата и нападението, хората около теб, колко по-голям синхрон усещате вече? Защото от немалко време новите са част от клуба, съответно и тита. Колко по-добър синхрон усещаш в предни позиции спрямо периода преди паузата, например? Ами, няма значение толкова, защото колектива наистина с облекалнят е невероятен. Така и треньора, и лидерите в отбора се старят и много добре така да напасват и новите футболисти, които са пристигнали в отбора, и по-младите, и хората, които са на средна възраст, че дори най-опитните, и мисля, че се разбираме фантастично. Това е ключа към нашата работа. Целта на Левски под ръководството на Станимир Стоилов в началото бе да подобри игровия си почерк в случай, че се отвори възможност да атакува и съответно трофей от турнира за Купата на Българията. Към момента на полуфиналната фаза в тази надпревара на само 4 точки от третото място. Превръща ли си място в призовата тройка в една цел за вашия тим? Какви са настроенията в съблекалнията между вас, футболистите? Разбира се, ние сме вдъхновени Левски да бъде на колкото се може по-високо място и това преследваме квотата да играем в Европа и дори възможно по-високото място. По-директно казано е това. Предстоящия двубой, последен въпрос срещу Черно море. Един от тимовете в челото на класирането. Какво трябва да покаже Левски по-добро вероятно и от днешния двубой, за да спечели тази среща? Ами ще видите. Благодарност и успех. Аз също. Чао. Още един двубой, Илян Стефанов се превърна в един от героите за Левски. Като цяло, повярвайте, огромно удоволствие човек да разговаря с толкова интелигентен състезател като Илян Стефанов. Толкова около тази тема. Левски спечели в Благоевград.